карта на Балканите. Това е много добро. Карта на Балканите. Само че, не взима оная, дето я показа канадската държавна телевизия CTV. Why? Демек, защо? Те там на френски говорят, бе. Ами, pourquoi? Нека трябва да питаме патриотично ми е Дамянов. Той обясни най-точно. Да, Игоре, кажи моето момче. Игоре! Здравейте, скъпи приятели, аз съм Дамянов. Това е България 2008. След обявяването на независимост на Косово, много телевизии започнаха да казват къде е Косово и как изглежда. Канадската телевизия също направи така. Как канадската телевизия я нарисува новата карта на Балканите. Ето я. Това е канадската география, скъпи приятели. Това е националната телевизия на Канада. Замислете си каква представа имат те за Балканите. Те са го объркали. Какво са объркани? Сложили са Прищина в Македония. А България? О, Румъния, браво. А Македония в Гърция, супер са. Евала. Имат си понятие от география, разбират. Нищо, интелигентни хора. Ето така те така предразпределят вече картата, като велика сила. Със сарказъм ще го приеме, няма да им обръщаме голямо внимание. Точно така. Нали? Но ще ги научим къде е България. В Европа са интелигентните хора. Оставете ги зад океана там онези. България би трябвало да е тук. Какво беше на територия? Румъния, много интересно. А Македония? А Македония, ой, каква е голяма, направили се вместо Гърция. Всъщност на територията на Македония пише Прищина, т.е. Косово. Да, объркали са нещата. Но Албания не са объркали Сърбия. Те си стоят на мястото, да. Знаеш ли къде е Канада? Да, знае. А канадците не знаят къде е България. То и американците много от тях не знаят, не само канадци. Ето, виждате ли какви хора ни управляват? Да, наистина е много странно. Това е на Канада, така ли? Да, националната телевизия на Канада. Така си я представят картата на Балканите. Тъжно. Тъжно е. Но ние ще ги научим канадците. Да знаеш. Ще ги научим канадците къде е България. Има грешка, да. Вие знаете ли къде е Канада? Да, знаем. Определено знаем. Възмущава ли ви това, че канадците не знаят? Къде е България? Да, определено възмущава. Много са неграмотни. Това е след обявяването на независимост на Косово. Добре. Що се смеете? Има ли грешка? Ние сме румъни, или аз греша. Не, това е абсурд някакъв. Те просто така си я представят, може би... Това е всичко Македония, така ли? Да, това е също Македония. Това е всичко Македония. Сега гърците може да... Ние сме Румъния, това над нас е... Това няма нищо, там просто е празно място. Балкани. Ненаселено място. Да, може да използва някаква външна информация все пак. Да. Преди интернет. Да, интернет, примерно. Или Стар Атлас може човек да отвори. Гърция не ли е тук? Да, какво пише там? Македония. Ето така. Канадците мислят, че такава е картата на Балканите. Не са тъпи Много хубаво, да. Откъде има тая карта? Ето и канадците така си представят картата на явно Балканите. те имат друга география. Всеки си има своя география. На кой каква му по-изгодна. Това е съвсем нормално. Те не ни знаят къде сме и кои сме. Как не ви ли възмущава това? Кое да ме възмущава? Че не знаят къде е България? Вие това трябва да попитате на те да не управляват слабоумни си. Та е фалшива, Не, трябва да ги съдиме. Ние сме вече румънци, виж. Ще направим бунт срещу... Хайде да ги нападнем да ги преземем. Скъпи приятели, ето, сега обяснявам за всички, които не знаят как изглежда картата на Балканите, най-много за канадците. Ето, тук всъщност се намира България. Това е Румъния за всички. Това е Румъния. Македония е тук, а това е Гърция. Косово се намира обаче тук. За всички канадци, които не знаеха и за всички хора също, които не знаят. За господари на ефира от Благоевград, патриотично ми Дамянов. Браво на патриотично ми е Дамянов. Игоре, дръж се в Благоевград. Скоро ще изгоним румънците и оттам. А как гърците ще изгонят македонците да му мислят в канадската държавна телевизия? Нека да помисли и канадското консулство в България. Или в Румъния, все едно. Скъпи приятели, спокойно. Нашето шоу все още е на територията на Нова телевизия, нали така? Да.